обаче да започнем и да загреете, защото виждам, че в студената декемврийска вечер може да ви се е поизчерпало и търпението. Ще ви представя една демонстрация. А тя е на традиционно джиу-джитсу. Сенсей Явор Дянков и първи дан черен колан Павлин Ранчев ще ви представят самозащита срещу оръжие. Нека да ги поканим и да ги адмирираме. Явор Дянков, Павлин Ранчев!
Госпожи и господа, Явор Дянков и Павлин Ранчев, традиционно джиу-джитсу, да им благодарим. Предвид сериозността на битките от ММА, от Федерация Бушидо ежемесечно организират турнири и по-точно състезания в аматьорски профил. Там се подготвят съвременните бойци и гладиатори, за да излязат тук на ринга. За да не се мисли, че е толкова лесно да се стъпи и да се проведе една свободна битка, тук искам да поканя да ви демонстрират среща по аматьорски правилник на Бушидо в лицето на Якуб Якубов от Велико Търново и Боян Кънчев от Стара Загора.